136 курсанти от Националния военен университет Васил Левски получиха своите лейтенантски пагони на тържествена церемония в центъра на град Велико Търново. Министърът на отбраната Красимир Каракачанов благодари на курсантите, че преди 5 години са избрали да тръгнат по пътя на хилядите български офицери, на които през годините се крепи България като държава. Всъщност те първа започва вашата служба. И никой не може да ви каже и да ви обещае, че тя ще бъде лека. Но едно нещо, надявам се, ви е крепило през тези 5 години. И аз ви пожелавам да ви крепи в по-нататъчната ви кариера като офицери и командири в българската армия. Е именно това, че службата е тежка, да, в някои случаи и опасна, но тя е благородна и тя е служба за защита на българската нация и държава. Защото да си офицер от българската армия не е професия, а още по-малко е занимание. И това е първото, което исках да ви кажа. На следващо място, през целия си живот, служебен път, трябва да сте готови да носите отговорност. Отговорност за действията и бездействията си. Отговорност за действията и способностите на колективите, на офицерите и сержантите и войниците, които командвате. Курсантите от випуск 2019 княз Александър I са обучавани по 18 военни специализации, получават образователно-квалификационна степен бакалавър по военна и гражданска специалност. 30 са кадетите на 11-я випуск на професионалния сержантски колеж, които получават свидетелства за професионална квалификация. Отличник на випуска е лейтенант Иван Пърчев със специалност ядрена, химическа и биологична защита и екология. От днес започва нашата професионална реализация. Всеки един от нас трябва да крачи смело напред, да бъде уверен в себе си и когато се налага да поглежда назад, да вижда само хубавите моменти. Господин министър, уверявам ви, че сме готови да защитаваме родината и да пазим нейния суверенитет. За бъдещите ни успехи, за славата на българската армия, за нашата родина. Министърът на отбраната Красимир Каракачанов съобщи, че са предложени на президента Румен Радев да назначи полковник Иван Маламов за началник на Националния военен университет. Според министъра, полковник Маламов е офицер с добри организационни качества, които е показал като командир на 110-ти логистичен полк. Идеята ми е да се промени до сегашната практика. Обикновено, ще го кажа без някой да се засяга, обикновено в Военния университет изпращаха хора, които са на края на кариерата си. Или хора, от които искаха да се отърват по някакъв начин. Моята амбиция е друга. Тук да изпращаме офицери не в края на своята кариера, а в средата на тяхната кариера. Да дойдат тук и да покажат, че могат да възпитават младите български офицери и това да бъде трамплин за кариерата или провал на кариерата им. Министър Каракачанов очаква до края на месец юли президентът да издаде указ и полковник Иван Маламов да встъпи в длъжност от 15 август.